Така, здравейте хора, днес ще играем отново на Car Parking. Въпреки че това 15 минути преди миналото видео, където рейджна, че камерата ми не работи. И сега се молим да работи, защото иначе пак ще рейджа. Чакайте, че съм си направил амортисьорите на нищо за днешното каране. Защото днес ще карам малко офроуд и съм си дигнал амортисьорите и скачам като на нормален. Така, както казах, ако искате в нашия сървър, ако съберем 1000 лайка на това видео, и ще ви пратя сървъра, в който играя. С другите ще ви пратя името ми в играта. Така че не забравяйте да лайкнете, ви се абонирате и да последвате. Някой път гифвам и коли, така че... започваме. Няма да караме с кени всеки меню. Сега. Просто Поршето е 15 пъти по-добро за каране. Така, мръсничко знам. Сега ще му направим една мивка. Си игра в български сървър, обаче не знаете в кой, така че, както ви казвам, ако стигнем 1000 лайка до петъка, в петъка ще ви пратя името си. И ще може да цъкаме заедно, който иска, или да ми запише ID-то там. Ти, лагерско мръсно нещо. Не съм най-добрия на игричката. В смисъл, играя от 2 дни. Това мога да ви кажа. Просто някой пичава ми гиф на една платена кола. След това продавах за 10 милиона и после си купих Поршето и Гиони и всека ги апгрейдна. И направих на още приятели там 2-3 коли спортни, защото и те играят отскоро и така си имат. Чайте, че не мога да пипна това от камерата. Така. И сега просто идваме тук, 55 границата и летим напред. В жълтата линия ще караме. Това не е точно лента за каране, но... На кой му пока играе? Хайде сега отиваме към... не знам. Сега първо би трябвало да минем през пустинята и после да минем през планината. Така че са... В тази част също така ще ви покажа и скрити подаръци. Здравей! Така. Не мога да издавам звуци на кола, кучето ми може повече. Така, и да знаете, че аз имам едно много готино кученце на име... На име Бъди. Янта има има 2 котки. Едната е Чоки, другата е Лео. И заради това кръстихме канала Денис и Антони, въпреки че няма да снимаме постоянно заедно, може и отделно, както аз, например, са. Само наминем малко да позаредим за пътя. Ще се видим след малко. Аре. По 64 лева за 5 литра гориво. Той е... бутнах полицейската кола. Чайте, че надрасках цялата ахо, само да поправя. Това е един от подаръците за това. И тук е сервиза.
Ау, ако. Добре. Айде, врум. Изчистихме много място са в кошчето, така че се надявам да не ми такова камерата. Чакайте, че малумния лак. Извинете за това, просто се ядосах наистина тежко, защото тук що си поправих колата. Аре бабата е тъпо лагерско нещо. Така. Шупете лайк бутона да не ми лаги. Моля ви се. И между другото, първият човек, който се е абонирал, не знам кой е. Но има някой пича, който вече се е абонирал за канала. Така че... Да. Който идея е Вала, благодаря ти. И сега... започваме. Просто караме. Този път. Между другото, не съм бил тук, така че верно не знам какво ще има. Караме се някъде. Не ми е интересно кой ще ви заведе. Знам, че това клипче не е от най-интересните, но не ми се играе точно с страшна игра. И без това след малко може би ще снимаме клипче на матч. Игреница може... Абе, брат! Ще видим. Чакайте, че това прошелага много. Игра. Може би това видео няма да е най-дългото, може би ще 8 минути. Така че след малко ще го спра, ще правим на нещо друго. Така намерихме единия скрит подарък и сега ще ви покажа другия, който носи наистина. Но! Абе, брат! Стига се забива. Който носи наистина много. Ти... Ще ми извините, ако реджа малко. Чакайте, че задните ми гуми явно вече отказват да работят. Тук трябва някъде да има още един гифт. Сега ще видим дали беше тук. Пишете дали искате да игра на Сантани Ребо на неговия PlayStation. Защото това е една играта, ако не знаете, с уния кофите, дето търсят скъпоценни предмети и после си ги продават. Верно ли няма подарък тук, бе? Ей! Иначе е другата подарък. Ще ви покажа. Бат, това нещо не завива. Това там няма го гледам за подаръци.
Ох, чакайте. Айде, давай. Така. Сега ще ви го покажа, може би някъде на пътя, не съм сигурен, само знам, че е в тая част. Пишете ми, ако съм пропуснал някой, защото може би вие сте играли играта, смисъл повече от мене. Бе, брат! Леле, направи го на нищо, аз съм малко ще си струша двигателя. Го на... Това е подарък. Сега ще ви го покажа, че те си взема едни нови гуми. Защото старите толкова дрифта вече са... Аха! Само затова това нещо е високо 2 метра и аз не мога да мина под него с поршето, което е 1,70 м най-вероятно. Няма подаръче тук. Антони, намери ли Ребо? Ако искаш, когато ти покажа на някои игри, бате има буквално в PlayStation безплатна Security Breach Ruins. Хора. Ако, обещайте ми, че ако снимаме Security Breach, ще оставите поне 1000 лайка. Поне 1000 лайка за Security Breach. Поне. Казвам поне, може и повече. Ара, ще спирам и сега ще го кача, защото най-вероятно малко ще снимаме на Security Breach и после нещо навънка. Така че... как се ударих. Айде до след малко. Абе, ти знаеш ли